Науката и технологията за храненето на растенията се развиха бързо през последните години. Тази еволюция продължава и днес и неин резултат са много иновационни продукти. Внасянето на листни торове стана основен елемент от храненето на растенията. По този начин се увеличава както количеството на растениевъдната продукция, така и нейното качество. Италианската компания Mil Agro произвежда специални торове от 1988 година. Тя поддържа иновационна и ориентирана към клиентите си стратегия, като същевременно гарантира качеството на продуктите си, които съчетават ефикасност и безопасност на приложението. Mil Agro разработва своите продукти в съответствие с методи и технологии, гарантиращи опазването на околната среда и хората. Специалистите на Mil Agro имат обширни познания в областта на храненето на растенията. Те продължават да работят рамо до рамо с потребителите и се опитват да превърнат опита си в нови продукти и технологии. Mil Agro присъства в най-важните земеделски райони по света. Това позволява придобиването на много умения и разработването на голям брой торове за различни селско-стопански култури. В България компанията поддържа тясно сътрудничество с специалистите от Агриматко България. Това прави възможен достъпа на българските стопани до висококачествените италиански продукти. Те са предназначени както за основните полски култури – пшеница, царевица, слънчоглед и рапица, така и за зеленчуци, овощни култури и лозя. Макс Микро – перфектната комбинация от микроелементи. Макс Микро е специално формулиран за преодоляване недостига на хранителни вещества при рапицата. Олигомикс – микроелементи в хелатна форма. Листен тор с високо съдържание на микроелементи, предназначен да предпазва и лекува растенията от техния недостиг. Подходящ е за зърнено-житни култури, слънчоглед, царевица, рапица, зеленчуци, лозя и овощни. Борамид – специален, течен, листен тор, съдържащ бор в комплекс с моноетаноламин в органична молекула, която се асимилира изключително бързо от растителната тъкан. Борамид предпазва и лекува всички болести и аномалии, причинени от дефицит на бор. Особено подходящ е за слънчоглед и рапица, използва се и при овощни култури и зеленчуци. Промет цинк – течна комбинация на цинк с аминокиселини. Промет цинк е иновативен продукт, създаден като комбинация на цинк с аминокиселини от натурален произход. Промет цинк предпазва и лекува болести и симптоми, причинени от недостиг на цинк при царевицата. Азофер Slow Release – балансиран вегетативен активатор. Азофер Slow Release е течен азотен тор със съдържание на сяра за активиране на вегетацията на растенията. Продуктът допълнително е обогатен с калий. Лесен и безопасен за употреба с нежно действие върху листата. Агрофол 650 – течен тор на база амониев тиосулфат. Агрофол 650 съдържа амониачен азот и сяра. Високото съдържание на сяра го прави предпочитан за употреба при зърнено-житни култури и рапица. Агрофол 390 – течен листен тор с микроелементи в хелатна форма. Съдържа основните хранителни елементи – азот, фосфор и калий, както и микроелементи в хелатна форма, подходящи за зърнено-житни, маслодайни, технически култури, зеленчуци, лузя и овощни. NutriGold – висококачествен микрокристален НПК тор с микроелементи в хелатна форма. NutriGold е с високо качество, 100% разтворим в студена вода. Съдържа микроелементи в пълна хелатна форма. Коригира хранителния дисбаланс, стимулира развитието, повишава добива и качеството при зърнено-житни, маслодайни, технически, зеленчуци, лозя и овощни. Може да се използва и за фертигация. Калекс – активатор на естествените защитни сили на растението. Калекс е специален, течен, минерален тор с високо съдържание на фосфор и калий от калиев фосфат. Повишава защитните сили на растението срещу фитопатогени, подпомага развитието на кореновата система и цъфтежа, подобрява качеството на плодовете, подходящи за овощни култури, лузя, зеленчуци и тютюн. Келпак е течен тор, който действа като растежен стимулатор. Създаден е на базата на кафяви морски водорасли Еклония Максима от южноафриканската компания Kelp Products. Той е уникален, защото има балансирано съдържание на основните фитохормони – ауксини и цитокинини. Келпак предизвиква растеж на корените и увеличаване на броя на кореновите връхчета. Това от своя страна предполага по-ефективното усвояване на хранителни вещества и влага от почвата. Подобрява се вегетативното развитие на растенията, които стават по-устойчиви и на засушаване. Келпак е безопасен и лесен за използване. Може да се смесва с широка гама препарати за растителна защита и листни торове, намалявайки броя на необходимите третирания.